И здравейте, приятели! Аз съм Джули Лазарова. Аз съм Катерина Христова. А аз съм Катерина Янкова. И днес трябва да познаем кои са ни любимите песни. Нека да започваме. Но ще са по три. Аз съм първа. Така, да намислям. Готова си, айде. Така и не съм готова. Третата не мога да я измисля. Готово. Криско Базука, Герниконовата и Чито това. Късай. Да. Другата? Нали по три? Ми да, ма на... Базуката не. Не. Кока-кола. Не. Тя не е на... Коя най-много искаш? Ще ми подкажа на Криско. Дали това е любов е? Не. Има ли пожари? Да. Ти си Кате. Айде, мисли. Който познай той. Аз познах на Който познай третата песен. Добре, айде. Не мисля. Герниконовата. Да. Кока-кола. Да. Чита късай. Да. Много си бърза, бе! Катрине. Чакай, че аз ям една краставица. И аз имам ето краставицата. Така си ябълка. Аз си взедох краставица. Чайте се сега. Вие за какво се забавихте толкова много? Айде, сега няма да спрем. Айде, така. Ти пък, що не си махнеш раницата, бе? Идя. Добре, давайте. Герниконовата. Да. Чита късай. Да. Кока-кола. Чита късай. Да. Криско Базука. Да подскажа на Криско. Има ли пожари? Да. Знах! Сега? Сме готови. Не сме. Още веднъж. Как толкова късука! Аз бързам за разлика. Ще ми се карат тази. Да. Майче. Готово. Криско Базука. Не. Криско, има ли пожари? Да. Герниконовата и Чита. Ама коя на Чита? Късай. Не. Там с Криско. Да. Водокукла? Да. Браво. Кой е сега? Дида вече. Първо съм аз. Виж, лице с ученици съм вижда от къса Кой и да на трева. направя? Каче, той и те и прави, вижте си. Ей, те и прави. Нали прави си и се гледа тревата долу и къса. Давайте. Чакай. Ох, искам. Айди, бе! Кате, стига за крила. Вадим. Айде, бе, 20 часа мислиш. Герниконовата. Чакай, бе, Кате, аз още не съм измислила. Третата песен. Твоята. Чакай. Сега. Изправи се. Иди сама. Бележка Бозо. Готово. Давайте. Герниконовата. Да. Чита водокукла. Не. Късай. Не. Няма Чита. Кока-кола. Не. Криско Базука. Има ли пожари? Не. Ариана Гранде. Не.
Селена Гомес. Никога няма да я познам. Не. Кажи, отказвам се. А, Чакай! На Павел Венци първо. Коя е тя на Павел? Чакай. Татуировки. Точно така. И трета, чакай, че аз още не измисля. Ами, ай две, ай на тебе две. Айде, падай. Не, сети съм. Давай, чакай. Чита. Гери Никол. Много яката допара. Да. Айде, Куин. Не се казва така готина и луда. Не, айде да Куин се казва. Не. Както и да е. Някак се казва. Качето я знае. Ариана Кока-кола. Гранде. Не бе, Кока-кола, ма. Да го скажа. Двама се целуват. Да. Каква е тази, бе? Михайло Маринова. Качето. Аз казах ли, че я знаеш? Кажи. Казах да не ви подсказвам много. Казах, тези двамата, които са... Ти тази ябълга ни я изяди, бе! Ето виж тревата, която. Падай. Стига, бе, крате! Ти парай! Бенг, падай! Бенг, падай! Стига се лигавила. Сега съм аз. Какво си ти? А качето е. Но мислих. Гери Никола новата. Да. Кока-кола. Да. Михайла Ти Маринова. така сей! Не. Михайла Маринова. Не. Базука. Не. Има ли пожари? Не. Сен, татуировки. Не. Никога не я познаете. Ариана Гранде. Селена Гомес. Първото. Ариана Коя Гранде. песен? Коя песен? Ма ние знаем новата. Не, у нас, С колелетата. С Ники Минаж дет пей. Да. Аз казах. Аз вече подготови момичето. сме. Аз Това казах беше вече песента. момичето. Ади, Заря. Да. За поздравления за мен ще ви покажа няколко Потребате за късмет. Няколко упражнения. Айде, стига с твоя късмет. Голям късмет. Сега Сега пазете красавица. се да направя на хората упражнения. Точно там трябва да си. Точно там. Ай, И тази краставица е моя. Ари, мръдни са. Сега, за накрая за вас, Ако ви е харесало видеото, дайте му и се абонирайте за каналите. Чакайте! Да, аз трябва да стръгвам. чакай вас, ще ви покажа няколко упражнения. Чакайте, не моля вас. И чао! Ако ви е харесало моето видео, дайте палец нагоре! И не забравяйте да се абонирате за моя канал. Да!